Аз ги спуквам. Виж от мопо какво се чува. Какво се чува? Какво мога да се чува към мопо стрим? 10 ракията на екс, ама 15 я. Яко секс! Жена, къде те намерих такава? Е, си знаех за лудата крава. Я я на приматко да те гледа, той разбира от тога да. Orange, one frag, please. Oh, too hard. My penis is too hard. Go seriously, play. Е, добре, а ние си отиваме горе. Горе кой гледа, бе, да ви... Аха. Ние сме си вътре, брат. Браво, браво. Няма проблем. Повече няма излез на ръж, нека. Та смърч. Тук сме в някакъв пален цирк, брат. Как да играем, брат? Ще поканя с някое гадже квартирата. Ще отида да видя истина ли бирата. Тенцията се продължава, аз не знам. Просто не е спрял тремата игра. Направо пред трета част, брат. Ще умра. На стрим. Тихо, бе. Силно, силно! А, брат, аз съм ти като такова, бе, домашен любимец. Аз те следвам навсякъде. Тихо, бе, че умираме оттам, бе! Отпред, бе! Мяу! Where is your country, yellow? Fuck your country! Що ми затвори вратата, бе? Смукни бомбата! Смукни бомбата, брат! Аре, уби го, бе, брат! Къде е бомба? О, май гад! С какъв звук? Yes, аз съм ютубър вече, брат! Subscribe my YouTube, please! Ти ми върнеш. Да, да, готови сме, брат. Няма искам да си ми върнеш елото. Убий го, Дормит, бе! Дай, дай, силно, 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 силно! Убий го, бе! Браво! Силно, силно! Аз го убих, е много ясно кой да го убие. Тия, бе, ти си убиец. На мечта. Why you blocking me, Дор? Аре, бе, двама са един монстър, бе! I go bump, man, play the bump. Виж го как си е седнал, брат, се носи почива. Убиха, ма брат, кой, кой, кой! Кажи къде е инфо, бързо, муфай. Кон, брат. Кон. Вътре в конектор, брат. Окей, почваме, край. Ми почвам, нямам пари, пага, брат. Добре, ай още един рунд трол и днес. Смохвам, айде да кликнем трима монстър. Ей, гледай всякаква тактика. Много съм ги почвал. Ела, ела, мадъв. Седев. Ще почна да ма трябва. Ще ти еба лайката, е! Е, най-сетни го такова, брат. Най-сетни го направих буклук. Пакин пърпъл, док шит. А, пърпъл ли е? Мисля, че мене, брат, се зарадвах. Не. Аз се зарадвах, брат, че вече почна да псуваш мене, брат. Такова яко ми е да ма псуваш, да ма мачках, да ма плюиш. Ти не мога да свириш, бе, курва. Тихо е, чай. Той няма въздух. Той няма въздух да си... Това хезо, брат. Няма въздух, горкия. Помислих, че ще ме убие, брат, и се надявах да ме убие. Заклевам се, надявах се да ме убие. Сиди, ман, брат. One more, one more, left. I know, I'm faking.
Ford. Машина! Йоп, цера мера. Е, флашнаха. А, не стига мята с тези ръце, бе. Мукве, бе. Арти. Хез умира. Аре, уйде ти уби, бе. Бати бейцър. Умрях жив, брат. Се природих, умрял. О, май фа. Контента се лее, брат. Лее се като сняг. Сипе се, сипе се. Не съм... Много мадразна. Де, много мадразна такива, бе. Не съм чувал, брат. Петров ще така да... When you try your best, but you don't succeed. When you try your best, but you don't succeed. Шторм бърз. Вай, вай. Ей ти от тоя шорт, ще запава. Задаме, убивам си хората. Вуй. Това е топ контент, брат. Петровчо мат. Трябва да направим нов емолта, е такъв. Петровчо мат. Петровчо домат направо. Хубаво питки майни. Ла-ла-ла. Кой е от се фаха, don't see anything? Какви флашки мяташ, бе, бот? 9-2 сме, аре да убием. Аре, убиваме. Конектор! Къде? Къде ще атакуваш гласните струни, брат? Що тропа сега? Шифти си! Ти тихо! Аз не тропам! Гледай го. Фак! Ще има компилация. Ще има компилация. Игра с ботове. Всичко надолу от Yellow е бот! Ще има трета. Клипвайте, брат, и от трите стрима един същи клип да има три камери. Обичам, брат. Много смях ще има, аз ти казвам. Толпа за контент игра, аз искам тук да бия игра 1 на 10. О, мъгъл, брат. О, господи, молото. Убима, бе, убима, бе. Трите вода, брат, трите вода взем. Fucking dog shit. Аре, сериозно вече, мога ви, зачуваме играта. Аз така съм по-разконцентриран и нищо не мога направя, човек. После никъде, че съм бот, да. Бот, да, от това е, от това е, точно от това е, да. Да, да. Кой ти вика, че си бот, е? Монфо, и че само мога виждам. Как така? Не е вярно, аз просто коментирам грешките. Два, да станем по-добри да са. Ми, вуф, вуф, мадафака. Че кръв бе, това вижу какъв е това. Чувате, може да нещо. Е, тя катва. Не. Аре, направи нещо, бе. Шорт. Аз така съм по-разконцентриран и после някъде ще съм бот, да. С най-големите ботове, брат. Най-големите ботове, мопо, как да стане, бе, мен? Полека. Полека ще стане. Направяш ме, брат, честно ти казвам. Не дей вика, не дей. Аре, че утре ще бъдеш без гласец. Аре да биеме, моля, бе, стига. Еми аз се опитвам, брат. Ще има и фъни игри. Ама пич, ти правиш глупости, бе, Петров, че аз съм бил виновен. Дифюза, бискит. Е, гори в морето. Откъде да взема кит? Дали да спреш да дефюзваш да оживеш? Моя е просто Петровче. А, обиждаме се. Добре, добре. Още е шот. Шот. You know? Брата, ако изземем тези трите, ще вземем играта между... Тос пък! Какво... А, брат... Ти го раз грал, че говориш, брат, ти са напил и си умрял, бе, брат. Бах, умрахте. Не ни трябват клипове, Darkness. Направо лепим трите вода един върху друг, трите камери и само... Не ни трябват клипове, брат, само водове. Ние работим вече на водове.